Това, което за жалост направиха Съединените щати, беше да сложат тази стена между Европейския съюз и Русия, защото в крайна сметка, нали, логично е държави, които граничат една с друга, да имат добри отношения помежду си, да имат добри търговски връзки помежду си, защото това е в изгода на всички. Да, за Америка е изгодно да продава своите енергоресурси в Европа, а не Европа да потребява руските. Тя успя да го направи. Европа загуби от това. И не виждам защо ние трябва да се примиряваме с този факт и да не го отчитаме като една голяма загуба за Европа. Русия добра, лоша, няма значение, но тъй или иначе европейците имаме изгода да си сътрудничим с Русия, а не да се караме с нея. И този тип разделение на никого не носи нещо добро. Надявам се, че в бъдеще ще се намерят европейски политици, включително и български, които ще се замислят върху това. Все пак ще започнат да мислят повече за собствените си интереси, а не за интересите на глобалния хегемон. Тоест, вярвам в тази еманципация, в това оттърсване от клишетата най-вече, от официозното мислене,